Бука, нещо гладна ми се струваш. Мани, да те нахраниме малко. Искам, да. Айде, влизай. Айде. Викайте както искате. Гибаница, пататник, клин, зелник. Тя е петото най-вкусно нещо на света. И днес ще съм баничарка за един ден. Айде с мен. Айде, ела, нали си гладна? Цял ден не си яла. Ела да носиш сега. Аз да нося. Да, това е баницата за навътре. Айде. Така. Идваш ли? Идвам. Сега кажи ми, ние хубаво, направил си ми кафе, аз съм гладна. Да, как ще печем баницата? Каква е тайната на печенето? Ето там се случва магията с печенето на баницата. Айде, заповядай. Ела, знам, че ти мирише вкусно, но след малко ще си хапнеш, не може така. Сега, виждам тук една вита баничка като охлювче. Ти какво предпочиташ, вита или права? Вита баничка, по-хубаво. Аз много обичам вита баница. Кажи, каква е тайната на печенето на баници? Тайната на печенето е тази фурна. Тя прави цялата магия. Да. Има програми, за всяка баница си има програма. От нас се изисква малко усилие, да я следиме и да докараме златния цвят и хрупкавата коричка. Аз съм чула, че по принцип баницата трябва да е точно с такъв златен цвят. Моите баници, знаеш каква става? Винаги малко кюмюр. Добре, колко време отнема тук да се случат нещата? 30 минути си отнема. 27 минути, айде да бъдем точни, 27 минути отнема целият процес. Аз вече почнах да прегущам малко по-тежко. Ти ли по принцип слагаш баницата? Сутрина или кажи си? Честно е. Честно, да. Честно не. Кажи му, мъж, ще спри да го обиждаш просто. Искам всички мъже в коментарите да ми напишат кога за последен път правиха баница на жена си. Ако гледате това видео, направете по една баница на жена си. Баницата отива в сърчицето, не в допето. Жени, гледайте го много рядко това видео. Каква е другата тайна на печенето? Освен, че трябва да стане златиста. Така хрупка. Защо хрупка? Другото вече е самото приготвяне на баницата. Трябва да са тънки корите. Всичките са различни. Ти си ги точил от днеска 3 часа сутрин? Имаме всичко, тук има разнообразие. Има с бекон, има с сирене, има с кайма, има с панаки, има с сладки баници. Коя е най-странната баница, която предлагаме? 4 сирена. Имаме ли сега 4 сирена да покажем? Имаме 4 сирена. Имаме, добре. Ма трябва да стане. Сега аз съм чувала по принцип, че на баницата трябва да се пее, за да може да стане още по-добра. Така че аз ти предлагам да изпеем една. Това го оставям на теб, ако искаш. Аз ли? Да. Аз ли? Аз ще пляскам, ако искаш. Ще дам тон за музика. Изкарваме ли? Ще изкарваме. Айде, давай да изкарваме една. Това са малките банички, ето, казва никога. Това е за интелигентни хора. Искам да ти кажа, че аз една и такава фурна ми трябва вкъщи. Ще стана топ готвач. Шеф Манчев, ако гледа. Искаш ли ти да извадиш? Айде, искам, давай. Така изглеждам като ходила в плаза по принцип, с големите ръкавици. Нещо паза ли се? Няма да гръмне. Здравейте, банички, любими мои! Але! Хвани в другия край сега. Така ли? Сега на къде? Ето, на тук зад тебе. На тук зад мен. Дови. Айде. Ма те много добре изглеждат, бе. Кажи честно. Нали аз съм ги правил все пак. 12 малки банички, алаивка, бебе. Те ми се струват малко изгорели, между другото. Ей тия тук. Малко на ръба е работата. Не, има тъмън ще стана. Машината си знае. Само да кажем на хората, че 6:15 часа. Закъсняхме малко, но имаше трафик. Може ли си представите, на Цар Играчка имаше кравички, се разхождат. Добре, оставаме да се пече баницата. В това време ти предлагам да ме научиш на рязането на баница. Вързвам си косата, за да не кажете, ето тя, жената готви с пусната коса. Никога. Аз готвя винаги с вързана коса и с бельо. И вкъщи на гаджето готвя без бельо и с пусната коса, но там може да си позволя този лукс. Винаги има така едно разделение в хората и това е баница с боза или с айран. Аз не знам тук, виждате ли каква е разликата в боза или айран? Бозата си я предпочитат хората. Бозата? От друга страна и айрана си върви. Ама айрана е станал вече малко за автор партица. Какво се казвали за бозата? Какво се казвали за бозата? Че от тях растат. Аз не пих боза като малка и затова ми се наложи да се добавя допълнително. Сега, ти кажи ми, от кога се познаваш с Алеко? От съвсем скоро, миналата седмица започнах при него. Честито! Добре дошла! Айде, Харлия да ти заплатата да дигнеш на момиче. Кажи ми, защо баница? Като се видяхме с него, съответно хареса ми и като човек, и като цяло и реших да пробвам. Искам само да похваля Люси, че ми направи преди малко табелка Ивка. Вече съм официална част
От утре в графиката вмъкваме. Помниш ли си първото готвене на баница през живота? Ами аз като цяло не обичам много да готвя. Защо не обичаш да готвиш? Няма за кого ли или? Я покажи ръката. Има за кого, но... Колко карата е това? 35 000 лева. Действително, кога ще ходим на сватба? Още Там не трябва сме баница. мисли. Той е човека с баниците. А ти ли печеш по принцип баницата сутринта? Сутрин, когато отварям аз ги пека, имам и други колежки, зависимост кой на работа. А с какво свързваш баницата най-много? Българската традиция, това нещо е нещо много важно, особено по Коледа. Аз съм сигурна, че баницата хора е измислена по най-нелепия начин. Най-вероятно някой се е прибрал вкъщи и е казал, тук имам кори, имам малко сирене. Опа, тук нещо пищи. Ох, това е с бекон, нали? Да. А къде е с... О, това е с лукче. Добре, това е нормална баница. Това с какво е? Това е с кайма. С кайма. Баница с кайма. Йока, искаш ли пробваме една баница с кайма? Брутална, не? Добре, брутална. Еми, хубаво. Айде да му я продадеш. Аз ще му продам. Йока, ще ядеш една баница с кайма от Тивка, бейбе. Да. Айде да режем. Имахме казус кои шпатоли, черните или сините. Ивка каза сините, ама тя не знае, че не са наточени. Кажи ми, каква е тайната? Дай ми малко челом. Защо? Важно е да ги хванеш отгоре. Така. С едната само подпираш, другата натискаш. И общо това ти е цялото движение. С едната подпирам, С едната другата подпираш, натискам. другата натискаш. Хващаш, режеш. Хващаш, режеш. Добре. Изи. Изи. Много лесно звучи. А Давай. защо с шпатули, не с нощче? По-удобно. По-удобно И наистина било. става по-бързо. Добре, чакай сега, преди да стартираме, само да направя един опит. Хващам. Реж. Ма трябва да сложиш до това. Така. Оп. Да искаш ли да не се мъчиш? Кажи. Да ти издам една тайна. Айде, издай ми. Твоите шпатори са чисто нови и не са наточени, затова замитите тези черните. Всичките мъже в живота ми правят така. Хващам. И до него, ето тук долу забиваш. Тук. Да. До него. Ама няма ти удобно. Завърти баницата. Добре, завърти баницата. Къде? Виж как знаеш къде я подхванеш. Сега отдолу. Аз Ма не не е съм тук, не е тук, случайно. виж сега. Отдолу. Тук. Отдолу. Ма не, това парче си го отрязала. Абе. Я кажи, що мерим баницата, ай, тук... Защото я продаваме на грамаж. Има клиенти, които искат по-малко, има клиенти, които искат повече. Има ли диетична баница? Нека да отговорим на този въпрос, да разбием мита. Не смятам, че има. Еми ти, как пазиш тая форма, ми кажи? С баница. С баница. Тук ядеш ли баница? Колко често ядеш? Доста често. Всеки ден. Баница без боза искам да ти кажа, въобще да не ми се правиш сега, да отидеш да ми изкараш една боза, лично да ми я направиш. Колко си жадна? Много съм жадна. Много си жадна. Той момчето, Илката е жаден. Ти с... Така ли, не пиеш боза? С това нямаш гърди. Айран ли пиеш? Искаш ли наливна? Има ли наливна боза? Има за тебе. Айде, искам наливна боза. Колко време си тук вече? Скоро. Отскоро, да. Скоро, преди това с какво се занимава? С продажба на дрехи. Продажба на дрехи. И как влезе сега тук в този мазен бизнес? Колко често ядеш баница? Мога всеки ден да ям баница. А всеки ден позволяваш ли си да ядеш баница? Полявам си по-малко. Това си е традиционното храна на българите. Помниш ли първата баница, която си направила през живота си? Преди 40 години. 40 години. С какво свързваш баницата? С Коледа, с Нова година, Велик ден, рожден ден? Но тя си е ежедневна тази баница. Аз Всеки лично дневно. свързвам всеки път с Нова година, защото ми се падат едни късмети на Нова година. Все бебета, все семейства, все къщи. Няма лошо. Както се казва, да чукнем на дърво. Сега ми кажи, а ти защо започна да се занимаваш с това? Чак спинам позата. Добре, реално преди много време Чичо ми пита с какво ти се занимава в живота. И тогава съм 16 годишен и аз казвам, не знам. Или да работиш за някого, или да работиш за себе си. 16 годишен не протичат много мозъчни процеси в главата, но все пак. И при което даде ми една книга, втора книга, почнах да чета и реших, че искам да правя нещо за себе си, но да, минава времето, аз също не знам какво да правя. Станах на 25-6 години и все още не съм стигнал дори близо да работя за себе си. Така в течение на времето вече осъзнах, че ще се занимавам с нещо, което да е от първа необходимост да е храна. Софийска баница по същото време започват с франчайз, този тип бизнес. И реших да кандидатствам. Дали беше страх в началото, защото знаеш, че като стартираш бизнес, трябва да изкараш кеш. Повечето хора нямат приготвени така солидна сума пари, за да могат
да стартират. Има банки за това работа. Абсолютно да. За много какво сте хора ги е банки? страх, забелязал ли си? Много хора ги е страх да стартират бизнес, именно защото ще трябва да вършат и психологическата бариера, те да вършат нещо и да не се провалят, ги карат те да не се развиват по някакъв начин, обаче ти въпреки всичко си решил. И къде е логиката да вземеш за апартамент и да връщаш, пък за бизнес да... Арилка на здраве, виж какво ще здраве. Ти няма ли пишеш? Аз не. Защо от всичко ти може да правиш дюнери, може... В студентски игра знаеш какво става? Дюнери под път и над път, на всеки ъгъл. Точно защото има дюнери навсякъде, решихме нещо различно. А и собственика е много готин човек. Така че това беше много голям плюс. И затова се насочих насам. Обичаш ли баници? Естествено. Кой не обича? Има ли българин, който не обича баници? Аз не знам дали има някой въобще, който не яде баници. Макар че аз познавам една мацка, която не яде баници. Вече не ми е в близкия кръг. Кажи ми, помниш ли си първата баница, която си направил през живота си? Да, миналия месец. Иначе човека стартира бизнес с баници. За жена беше, занесох я вкъщи, но реално беше за пробване да работи конвектомата като хората. Сега, искам малко да ми разкажеш за продуктите в баницата, защото виждам, че има сирене. Наскоро бях видяла на една закусвалня хора. Пишеше, баница няма, изварата свърши. Тук имаме баница с извара, но тази конкретно, тази е с сирене и масло. А кога ще направиш една баница за жена? Само ме лъжеш. Само ме лъжеш. Тези не се ли бърят? 4 баници излезнаха. 4 баници, аз направих 3 фира. Трябва, че хората минават на баничка сутрин, не на дюнери. Ето, аз ще го покарам това. Аз съм Много по-хубаво. Предпочитам баница пред дюнер. Вече има и различни вкусове, кефти с бекон, кефти с кайма, Не с 4 сирена. кефти с 4 сира. А сладка баница ще направим ли? Изпекал си всичко, круасани, баници, тук има някакви сладки. Каква е тази пудра захар сега? Върху баничката сладката, бе, това е с... Готови са ни баниците. Искам клиенти. Готова съм за клиенти. Малко още са събудили хората. Ами да, добре. Ти какво правиш в това време, докато си чакаш клиентите по принцип? Подготвяме следващите печива, които има нужда. Горе-долу към колко се изяждат баниците, знаеш? След 8 се започва движението тук. Ще виж как се маркира. Айде, дай, научи ме да маркирам. Понеже харесвам мъже, които знаят и ценят и обичат българското и умеят да готвят, искам да ти предложа... Да, ами това... Само толкова ли? Това в момента нямам пръстен. За първи път през живота ми паднах на коляно на мъж. Жени, ако някога видите мъж, който умее да готви и има усет към бизнеса, просто му предложете брак. Добре, айде научим сега да маркирам, след като ти предложих брак. Измерване на тегло. Добре? Масло и сирене. Масло и сирене. 9. 2 лева. Супер, топ. Снежи, искаш ли да играем една игра с тебе? Не. Аз по-сериозно реджекната, никога не са ми отказвали така. Знаеш ли каква е играта всъщност? Да видим кой ще познае колко грама е съответното нещо. Не. След като Снежи ни отказа да играем играта, решихме да излезем на видюшка да раздадем малко банички. Ма каква е тази баница? Софийска баница. София ли е тази баница? От София. Ръчно от софиянки. Имаме една софийска баница, ма собственика от Гълъбово. Нали? Вземай. Така фалшива. Абе, според тебе, ако пуснем между другото кетеринга, вземай ги всичките. Айде, Аз на хората. нямам много нужда, между другото. В смисъл... Добре, изглежда. Абе, позаслабнал си нещо, моля ти се, капни си. Слабнал. Отслабнал. 15 кила слабнал. Искам да те питам, момчета според вас, ако пуснем кетеринг за сватби с баница, ще върви ли? Кетеринг за сватби с баница. Да. Що да не С върви? тези мързеливи баби може да върви вече. Те бабите ги мързи или вече работят, след пенсия пак работят. Смисъл, то не става. Бабите нямат време да правят баница, значи замисли си дали да не пуснеш един кетеринг за сватби с баница. Какво мислиш за баницата? Много я обожавам. Кой не обича баница? Заповядай, почерпи се. Да знаеш, Софийска баница имат, ето тук в пресечката надясно завиваш и си там били, изкарала мъж на първа среща да го почерпиш една баница. Естествено. Ако мъжа не обича баница, значи не е мъж. Абсолютно съгласно, момчета почват. А можеш ли да готвиш баница? Горе-долу, да. Чак сега, или горе, или долу, или можеш или не можеш? Мога, но не ми се много получава. Според тебе повече боза или повече айран пият българите? Гледай сега, ние жените по принцип обичаме бозата, но аз лично предпочитам айрана. Според тебе от бозата какво расте повече? Дупето или гърдите? Това е
е абсолютен мит, доколкото разбрах. И аз така знам, май повече дупето. Паласките, всичко. 6 гигабайта паласки. Годна ви, аз я пробвах един път, тук живея, направо ви е топ. Топ ми е баницата, благодарим. Чакам хладилник на Кока-кола да дойде Така, и виждате къде е помещението. така. И звъна на доставчика и викаме така и така, къде е хладилника? И той казва, момчета трябва да ти се обадат. Викам, добре, звъна с на момчета. Викаме така и така, трябваше да дойде преди 40 минути да я питам къде е хладилник. Той ги нямаше на обекта и ние сме го оставили пред обекта. Викам, аз съм пред него, няма хладилник, да ви питам къде е, нали? Излезте и ще го видите. Излизам аз от помещението, което е там. Така. Хладилника беше ето тук. Звъннах им да си го вземат обратно и да го докарат там. Ме питате въпроси? Да, Боза или Ариан предпочита българина? Не знам и двете по-малко. И двете по-малко, май по-скоро Ариан в момента. Сега взима, може би, боза, защото е по-хранителна. Бозата е по-хранителна, а баница сутрин, обед или вечер се яде? Аз и вечер съм ял. Виждам, че се справяш много добре. Наистина. Да, Да. наистина. Да. Искам да те предизвикам нещо. Какво? Казвай. Да бъдеш касиерка. Добре, Ще се справиш. ще спра. Здравейте! Здравейте, момичета, как сте? Здравейте, каква баничка ще хапваме днес? Айде, ела да разгледам. Разделихме се. Защо? Защо? Защото и аз не знам. Май изобщо не трябваше да сме заедно. Нищо ще намериш по-добър. Баницата никога няма да изневери. Така ли? Абсолютно. Добре. Да. Да е най-мазна. Колко грама? 300. 300? Да. Аз ще ти помогна. Все пак трябва да намериш много. Да. Нека да бъде с силно. Момичета, сега ще имате прекрасна събота вечер. Вие колко време бяхте заедно? 7 години. 7 години! Една баница направи ли му в това време? Даже 2. 2 баници. Не те заслужава. Я да видим дали оцелихме грамажа. 238. Добре ли е? Добре. Добре, супер. Момичета. Ами, тя просто иска да дойде в мене баницата. 5 лева и 98 стотинки. Момичета, благодаря ви. Как ще платите? В брой или с карта? В брой. Благодаря. Касиерка номер 1 на България. Днеска ви е ден обаче. Това защото ти си тук по-често. Знаех си, ето. Здравейте! Здравейте! Искам да взема една кутия баница, че е повод да черпя. Какъв е повод да я да чуя? Купих си апартамент и сега Къде? излезнах в обедната почивка да почерпя колегите О, с че баничка. хубаво! Браво! Цяла баница? Ще ви стигне ли само една? Няма ли нужда от втора? Не, той екипа не е много голям, ама за здраве да се почерпя. А къде е апартамент? В лагера или както му викат местните, широк център. Широк център. Ето. И то тежи. Ще се Айде. Значи, Кажа сега едно нещо, което бърка. кое? Кое? Първо с хартията на везната. иска да ме удари в грамажа. Ти пък до кога ще ме излагаш, не мога да разбера. Аз разбирам. 50 лева глоба. И сега в крайна сметка колко става на апартамента? Кило и 800. И 80. Да. 100 грама изкарваме сега, защото аз съм откровенна. Аз не мога да лъжа клиентите. Да, изкарваме 100 грама. Как изкарваме 100 грама? Ти ще спреш ли? Ще спреш ли? Човек апартамент си е купил. Апартамент си е купил човека, ти сега тук не занимаваш. Чистит апартамент, много бебета, много жени, много хубави работи да ви се случват в апартамента. Заповядайте. Заповядайте. Всичко добро. Благодаря ви. Айде. Хубав ден. Със здраве. Чао. Как се справих? Откровенна бъди. Добре се справя. Нали? Да. Една Много баница добре. подарих и една баница не щупя. Вземаш ли ме на работа? Взимам те.